Основа на трите влезли законна сила решение в съда, след 16-месечна съдебна процедура, Търговския регистър с няколко поредни вписвания е вписал легитимно избраните управителни органи на ППК Пирин АД, приемайки, че същите са единствените, които имат право да представляват и управляват дружеството. Търговския регистър прие, че считано от датата на влизане в сила на решението по гражданско дело номер 137 от 2007 година, Борислав Банчев, Методи Кълъбов и Сергей Кълъбов нямат право да провеждат, свикват или предизвикват общи събрания на акционерите, а назначените от тях членове на управителния съвет нямат каквито и да е права да представляват дружеството. С това окончателно беше решен въпроса за собствеността върху акциите и дружеството. В тази връзка ще ви изчета и това, което сме подготвили като материал, който е необходим за вас да бъдете запознати. То ще излезе и в вид на декларация. Нека да бъде и във вид на декларация, защото мисля, че така е редно. Зачитам. През 2005 година Пирин Благоевград беше изхвърлен от тази група заради финансови задължения към държавата и представяне на фалшиви документи в Българския футболен съюз. Тези документи знаете от кой бяха представени. Не бяха представени от нас, защото ние все още тогава не бяхме в това дружество. Отборът продължи да играе в югозападната В група. През лятото на 2006 година тогавашният собственик на клуба Методи Кълъбов прекрати неуспешните опити да намери хора, които да му помагат при издържането на орлетата и започна преговори за обединение с Николай Галчев, собственик на Македонска слава по това време. Преговорите не доведоха до желания резултат по неизвестни за нас причини. През цялото време Методи Кълъбов тръбеше на всеослушание, че ако не открие съдружници или хора, които да помагат на клуба, и ако няма обединение с отбора от Симитли, закрива футболната гордост на Югозапада. Тогава Николай Галчев реши да използва момента, смени името на клуба си, премести седалището му от Симитли в Благоевград и обяви, че неговия клуб е Пирин и че е бил призван от обществеността да възроди футболната марка Пирин. Само за ваше сведение ще ви кажа, че до този момент, това със сигурност мога да ви кажа, Николай Галчев на матч на Пирин не е присъствал. Нито в А група, нито в Б група, когато е бил. Тогава ние група граждани от Благоевград, които многократно сме отклонявани предложенията на Методи Кълъбов да му станем съдружници, възмутени от случващото се, решихме, че не можем да позволим подобна груба манипулация на общественото мнение и такова издевателство над паметта и постиженията на поколенията атлети, футболисти и треньори на Пирин. Тогава възникна така нареченото Г-15. В началото на август 2006 година сключихме договор за обединение между ПФК Пирин АД и футболен клуб Пирин. Според него двете дружества се обединяват с цел най-ефективно управление на отбора, който занапред да бъде представляван от ФК Пирин. На базата на този договор искам дебело да подчертая. Футболният съюз ни издаде лиценз за участие в професионалната футболна Б група. Искам много добре да е ясно това нещо. Пирин, ПФК Пирин АД и ФК Пирин имат договор за обединение, който е заверен по всички изисквания на законите и на базата на това нещо ФК Пирин получи лиценз за участие в професионалния футбол. След, разбира се, 2-годишното му участие, 3-годишното му по-точно участие в аматьорския футбол В група. На тази основа на 15 май 2007 година бе проведено напълно законно и обнародвано от Държавен вестник общо събрание на клуба, открито за медиите. Много от вас са присъствали на това общо събрание, знаят за какво става въпрос, което се проведе в Алемак в конферентната зала. Представителите на общината и всички фенове. Решението от събранието бяха вписани в окръжен съд Благоевград на 5 юни 2007 година. 13 дни по-късно обаче в съда е депозирано друго тайно общо събрание, проведено от хора, които никога не са били акционери на Пирин, лица от Враца и Пещера. Съдът е подведен и вписва мистериозната сбирка в регистрите си. Странно съвпадение са фактите, че по същото време всички световни медии очакваха нов голям трансфер на Димитър Бербатов и съответно нови солидни приходи за клуба майка. Не ни
друго, освен да заведем дела за възстановяване на истината. 16 месеца по-късно, в 3 независими дела, съдът отмени всички решения на Калъмбовото събрание и посочи кои са истинските акционери на Пирин и кой ги управлява. Нито от един трансфер на нито един футболист не са постъпили парите като законен приход и отразени в балансите на дружеството. Това трябва да се знае. Но за това нещо има повдигнато обвинение от прокуратурата, икономическа полиция работи, предполагам, че в най-скоро време ще приключат следствията и човека, който е виновен за тази работа, ще бъде даден на съд. Това няма да го оставим така, докато не приключи с заслужена съдебна присъда. Призоваваме Николай Галчев да смени името на отбора си и да спре да ползва символите на Пирин. Ако пак се чувства призван да е част от Пирин, да стане акционер при нас. В противен случай да се състезава под друго име, съгласно наредбите на Българския футболен съюз, или ще отнесем случая до УЕФА. Пето, апелираме към всички медии да изписват коректно с истинските имена нашия отбор и клонинга в А-група, за да не стават съучастници в 2-годишното обсебване на славната история на любимия отбор в името на всички, които някога са били тези, които са и онези, които ще бъдат част от магията Пирин. Последното актуално състояние е от 22.10.2008 година. В него управителен съвет са Росен Костадинов Кацимерски, Съби Любомиров Дашев, Васил Христов Миладинов, който е и председател на управителен съвет. Надзорен съвет Емил Аспарухов Павлов, Георги Аданов Тозев и Петър Димитров Байкушев. Ако тук някъде съществува името на Николай Галчев, на Методи Калъмбов или на Банчев и не знам кой от Пещера и от Враца, ето, публичният регистър е отворен. Ако някой си мисли, че сме направили фалшификация, може да го отвори и да провери. Запазвали сме някаква толерантност по отношение на другия отбор, да знаете това. Но след като прочетохме тази гнусна декларация, която е подкрепена от човека, от лицето Николай Галчев, просто не мога да мълчиме. Значи не може едни фенове, които се събират, пишат една гнусна декларация, обявява се в медиите и ние да траеме. Разберете, нашата толерантност има някакви лимити, някакви граници. И отдолу Николай Галчев подкрепя това нещо. На базата на какво го подкрепя? Кой е той? На базата на той унищожава две славни имена. Македонска слава е славно име във футбола в Благоевград. Ако някой не го знае, да вземе и да прочете историята. Това е бил славен отбор до 9 септември 1944 година, да го знаете. От него са излезли много големи имена в българския футбол също. Той се срамува от това име. За какво? Защо се срамува от него? Да. Значи те отстраниха създателя на македонска слава Пламен Мирчев, един честен, доблестен човек, който си даваше само парите за футбола. Отстраниха го по най-безцеремонния начин. За какво? Искаха да обсебят историята, да обсебят символите, да обсебят името на един клуб, който нямат нищо общо с него. Край и окончателно слагане на такъв въпрос няма, не стои пред нас. Ние сме готови за обединение. Ние сме го казали това нещо. Но, казвам, обединението може да стане само последната форма. Обединението може да стане само тогава, когато се запази името на Пирин. Този Пирин, който чествахме 35 години влизане от тази група. И да се играе с този лиценз. Който обича и желае да заповяда.